Здравейте! Днес ще ви покажем как претегляме нашите свинчета. Хубаво е да следите теглото им, защото ако рязко отслабнат, това може да е знак, че са болни и да трябва да ги водите на ветеринар. Ще използваме кухненска везна и купа. Яна тежи 788 грама. Отслабнала е за разлика от миналия път. Брауни тежи 1151 грама и той е отслабнал с 10 грама от миналия път. Средното тегло на мъжкия индивид е 900 до 1200 грама, а на женския от 700 до 900 грама. Нашите са в нормата. Нашите свинчета сега са на година и 10 месеца, което се равнява на 30 човешки години. А вашите свинчета колко тежат? На каква възраст са? Моля, споделете долу в коментарите.